Тери Пратчет. Морт. Морт е обикновено дългуресто момче, което става чирак на смърт, но се оказва, че съвсем не става за новите си задължения да извежда душите от този свят. Когато въпросът опира до красивата принцеса Кели, която трябва да бъде убита, Морт изпортва цялата работа. Нариана. Това е озарената от ярки свещи стая, където се пазят хронометрите на живота. Рафт върху рафт, отрупани с тумбести пясъчни часовници. По един за всеки жив човек, които пресипват финия си пясък от бъдещето в миналото. От натрупаното съскане на падащи зранца, стаята бучи като море. Ето го и собственикът на стаята, който дълбокомислено броди из нея. Казва се смърт. Но не коя да е смърт. Това е смърт, чиято определена сфера на действие е... Ами, всъщност тя въобще не е сфера, а е светът на диска, който е плосък и се носи върху гръбовете на 4 гигантски слона, стъпили здраво върху черупката на огромната звездна костенурка, великата Атуин, и е опасан от водопад, който безспирно се излива в пространството. Учените са изчислили, че вероятността нещо толкова явно абсурдно да съществува е 1 на милион. Но магиосниците пък са изчислили, че шансът 1 на милион се пада 9 от всеки 10 пъти. Смърт потраква скокалени пръсти по черно-белите плочки на пода, мърмори си нещо под качулката, а ръцете му на скелет броят редиците трескаво работещи пясъчни часовници. Най-после той избира един, който като че ли става, повдига го внимателно от лавицата и го поднася към най-близката свещ. Задържа го така, че светлината да заблести у стъклото и се взира в изкрящата отразена точица. Втренченият поглед на припламващите очни ями обгръща световната костенурка, която гребе из дълбините на пространството, с черупка насечена от комети и надупчена от метеори. Някой ден дори и великата Атуин ще умре, мисли си смърт. Това вече ще е предизвикателство. Но центърът на погледа му се гмурва още по-нататък, към синьо-зелената омая на самия диск, който бавно се върти под миниатюрното си кръжащо около него слънце. Сега той завива към голямата планинска верига, наречена Рамтоп. Планините Рамтоп изобилстват от дълбоки долини и неочаквани чукари, както и от значително повече география от тази, с която могат да се справят. Имат си и свой особен климат, с шрапнелен дъжд, с вятър, който шиба като камшик, и непрестанни грамотевични бури. Някои казват, че това е така, защото планините Рамтоп са убежище на стара и дива магия. Но нали знаете, някои хора могат всичко да кажат. Смърт примигва. Регулира дълбочината на взора си. Сега вижда тревистите поляни по склоновете от към посоката на часовниковата стрелка на планината. Сега вижда един определен хълм. Сега вижда поляна. Сега вижда тичащо момче. Сега го следи. И тогава, с глас като изпуснати върху гранито ловни плочи, той изрича: да. Нямаше никакво съмнение, че съществува нещо магическо в почвата на тази хълмиста пресечена местност, която поради особената окраска, която придаваше на местната флора, бе известна като октариновата тревиста местност. Тя, например, беше едно от едва няколкото места на диска, където се отглеждат обратногодишни култури. Обратногодишни са онези култури, които растат назад във времето. Засявате семената тази година, а те израстват миналата. Семейството на Морт се беше специализирало в дестилиране на вино от обратногодишно грозде. Последното беше много силно и особено търсено от гадателите, тъй като естествено им помагаше да виждат в бъдещето. Единственият проблем обаче беше, че махмурлукът те хваща на предната сутрин и следва яко да се напиеш, за да ти мине.
Стопаните, които отглеждаха обратно годишни култури, обикновено бяха големи, сериозни хора, склонни към самовглъбеност и обстойно проучване на календара. Фермерът, който забравя да засее обикновените семена, само може да изгуби реколтата си, докато този, който пропусне да засее семената на прибраната вече преди 12 месеца реколта, рискува да наруши цялата тъкан на причинно-следствеността, а да не говорим пък за болезненото неудобство. Подобно болезнено неудобство изпитваха родителите на Морт от факта, че най-младият им син хич не е сериозен и че притежава толкова талант за земеделец, колкото и някоя умряла морска звезда. Не че не помагаше, но помощта му имаше онзи отнесен, весел характер, от който сериозните хора много скоро започват да се ужасяват. Имаше нещо заразително, може би дори фатално във всичко това. Момчето беше високо, червенокосо и луничаво, с тяло, което като че ли само формално е под контрола на собственика си. Сякаш цялото беше сглобено единствено и само от колене. Точно в този ден то се развяваше из високите поля, размахваше ръце и крещеше. Бащата и чичото на Морт безутешно го наблюдаваха от каменната ограда. «Това, което не разбирам», рече татко Лизек, е защо птиците не се плашат. Аз бих отлетял, ако видях такова чудо да иде срещу мене. А, чудно нещо е това човешкото тяло. Искам да кажа, краката му може и да се мятат навсякъде, но пък могат да развият доста добра скорост. Морт стигна до края на една бразда. Охранен гълъб бавно се отмести от пътя му. Все пак има сърце на място, нали? Рече татко Лизек внимателно. Тъй, само дет нищо друго не е. У дома пази чисто, не яде много, рече татко Лизек. Да, личи си. Лизек погледна косо брат си, който зяпаше в тренчено небето. Чух, че имаш свободно място на фермата си, Хамеш, каза той. А, май вече си намерих помощник. А, рече Лизек умърлушен. И кога стана това? Вчера, каза брат му, лъжейки с бясната скорост на гърмяща змия. Всичко е подписано и подпечатано. Прощавай. Виж, нищо против няма младия Морт. Така де, той е такова добро момче, че да ти е драго да го гледаш. Само дето... Знам, каза Лизек. Само дето из двете ръце не мож си намери задника. Загледаха се в далечната фигура. Беше се претъркулила. Няколко гълъба се бяха приближили да я проучат. «Не е глупав, да знаеш», рече Хамеш. «Не е той, дет му викат глупак». «Бе, има мозък, то е ясно», съгласи се Лизек. «Понякога така се замисля, че трябва да го хлопнеш по главата, за да те забележи. Баба му го научи да чете, разбираш ли? Мисля, че от това му се прегря мозъкът». Морт се изправи, после се препъна в дрехата си. «Трябва да подхване някакъв занаят», рече Хамеш замислено. «Да речем монашество или магиосничество. Те магиосниците много четат». Двамата се спогледаха. Едновременно в главите им изплува една и съща мисъл. Какво ли би станало, ако в добронамерените ръце на Морт попаднеше книга с магии? «Добре де», рече Хамеш припряно. «Нещо друго тогава. Все трябва да има нещо, дето му иде отръки». «Много се замисля, там е проблемът», каза Лизек. «Виж го сега. Не му мислиш много как да подпалиш пернатите. Просто го правиш. Нормалните момчета да е, имам предвид». Хамеш се почеса замислено по брадата. «Проблемът може да стане нечий чужд проблем», каза той. Изражението на Лизек остана непроменено, но нещо в очите му се раздвижи. «Какво искаш да кажеш?» – попита той. «На панаира в овчи рит другата седмица ще наемат хора. Даваш го чирак, ясно, а новият му господар да бере грижа как ще го одяла. Къв е законът? Хващаш го да подпише и е вързан». Лизек хвърли поглед през полето към сина си, който разглеждаше един камък.
Виж, не искам да му се случи нещо лошо, рече той колебливо. Ние с майка му си го обичаме, човек свиква. За негово добро ще видите, ще стане мъж. Добре. Поне суров материал в него, колкото щеш, въздъхна Лизек. Интересът на Морт към камъка ставаше все по-голям. Той съдържаше къдрави мидички, запазени останки от първите дни на света, когато никому неизвестно защо създателят беше творил същества от камък. Морт проявяваше интерес към много неща. Например, защо зъбите на хората пасваха така добре? Много мислене хвърли по този въпрос. Друга загадка бе, защо слънцето грее през деня, а не през нощта, когато светлината би била по-полезна. Той знаеше стандартното обяснение, но то някак не го задоволяваше. Накратко, Морт беше един от онези хора, които са по-опасни от торба пълна с гърмящи змии. Той твърдо бе решен да открие основополагащия закон във Вселената. Което щеше да е трудно, защото такъв просто не съществува. Сглобявайки света, създателят беше имал цял куп забележително добри идеи, но това да го направи разбираем не беше една от тях. Трагическите герои винаги се оплакват, когато боговете се заинтересуват от тях, но именно хората, на които боговете не обръщат внимание, са тези, които имат истински проблеми. Както обикновено, баща му викаше подире му. Морт замери с камъка един гълъб, който така беше преял, че не искаше да се отмести от пътя му и тръгна обратно през полето. Ето защо Морт и баща му слязоха от планините долу в Овчи рит, навръх новогодишната нощ на прасетата, събрали скромните принадлежности на момчето в торба, натоварена на гърба на едно магаре. Градът представляваше само един павиран площад с магазини по краищата му, които осигуряваха пълното сервизно обслужване на земеделската общност. Не минаха и 5 минути и Морт излезе от шивачницата, пременен, в свободно падаща по тялото кафява одежда с неопределено предназначение, от която напълно обяснимо предишният изстопанин се бе отказал, и достатъчно голяма, за да може момчето да израсте, ако предположим, че то щеше да се превърне в слон с поне 19 крака. Баща му го огледа критично. «Много е хубава», каза той. «За тия пари...» «Хапеме», каза Морт. «Мисля, че в нея има и други неща, освен мен». По света има хиляди момчета, които биха били благодарни за такава хубава, топла... Лизък се запъна, после се предаде. Одежда, като тази и момчето би. Може ли да я споделя с тях? Попита Морт с надежда. Трябва да изглеждаш спретнат, строго каза Лизък. Трябва да правиш впечатление, да се открояваш в тълпата. Това беше абсолютно сигурно. Нямаше как да го пропуснат. Поеха през събралото се на площада множество, всеки заед със собствените си мисли. Обикновено Морт с удоволствие посещаваше града, с космополитната му атмосфера и странните диалекти от села, отдалечени на 5, че дори на 10 мили от тук, но този път го изпълваха неприятни опасения. Все едно си спомняше нещо, което още не се е случило. Панаирът изглежда действаше така. Хората, които търсеха работа, заставаха в нестройни редици в центъра на площада. Много от тях имаха забодени на шапките си дребни символи, които казваха на света онова, за което ги бива. Овчарите имаха вътък вълна, коларите кичур конски косми, декораторите на домове, парче зебло за стенна апликация и така нататък. Момчетата кандидат чираци се бяха сбутали в оная част на площада, която беше по посока на центъра. Просто отиваш и заставаш там, а някой идва и ти предлага да му чиракуваш, каза Лизек с глас примесен с несигурност. Ако одобрят вида ти, разбира се. Как точно става това? Попита Морт. Започна Лизек и спря. Тази част Хамеш не беше я обяснил. Той събра ограничените си познания за пазарищата, които се свеждаха до продан на добитък, и предположи.
Сигурно ти броят зъбите и таковата. И гледат да не ти свирят гърдите и краката да са ти вред. Няма да казваш, че можеш да четеш. Това разстройва хората. И после какво? Попита Морт. После отиваш и учиш занаята, каза Лизек. Кой занаят по-точно? Ами, дърводелството е добър занаят, рече Лизек на посоки. Или джебчийството. Някой все трябва да го прави. Морт заби поглед в краката си. Той бе послушен син, когато се сетеше, и щом от него се очакваше да чиракува, той твърдо бе решил да стане добър чирак. Дърводелството обаче не звучеше много обещаващо. Дървото води някакъв свой си проклет живот, пък и има склонността да се цепи. А официалните джебчии бяха рядкост в планините Рамтоп, където хората не бяха чак толкова богати, че да си ги позволят. Добре, рече той накрая. Ще отида и ще опитам. Но какво става, ако не ме е зачирачат? Лизък се почеса по главата. Знам ли, каза той. Предполагам, че просто чакаш, докато панаирът свърши. В полунощ, така мисля. И ето наближаваше полунощ. Тънък скреж започваше да покрива паважа. В изящно украсената часовникова кула, която стърчеше над площада, две фино изработени механични фигури изскочиха от вратичките си в циферблата и удариха четвърт час. 15 минути до полунощ. Морт трепереше, ала алените пламъци на срама и ината, по-горещи от стените на ада, го изгаряха отвътре. Духна на ръцете си от нямане какво да прави и се загледа в замръзващото небе, като се опитваше да избягва втренчените погледи на малкото изостанали участници във вече разтурения панаир. Повечето търговци си бяха събрали сергиите и си бяха отишли. Дори продавачът на люти пирожки бе спрял да хвали стоката си и, с риск за живота си, ядеше една от тях. Последният събрат по надежди на Морт беше изчезнал преди часове. Имаше тъп като стена поглед, беше гърбав и с непрестанно течащ нос и единственият упълномощен просяк на овчи рит го бе обявил за чудесен материал за работата. Момчето от другата му страна отиде при майстора на детски играчки. Един по един си отидоха всички. Дюлгерите, налбантите, убийците, абаджиите, бъчварите, конярите и урачите. Оставаха броени минути до новата година и стотина момчета щяха да се втурнат с надежда в бъдещата си професия, а пред тях се разгръщаше нов, приличен живот с полезна работа. Морт се питаше отчаяно защо не бе сред избраниците. Положи максимум усилия да изглежда благонадежно и гледаше всеки свой потенциален работодател право в очите, за да го впечатли с прекрасната си натура и изключително привлекателни качества. Това изглежда не даде търсения ефект. «Искаш ли люта пирожка?» – попита баща му. «Не». «Ефтино ги дава». «Не, благодаря». «О-о-о!» Лисък се подвоуми. «Мога да питам човека дали не му трябва чирак», – каза той, опитвайки се да помогне. «Много е надежна това разносната търговия». «Не мисля, че му трябва», – каза Морт. «Не, вероятно не», рече Лизек. «Едноличен бизнес, като гледам. Както и да е, вече си отиде. Знаеш ли, ще ти оставя малко от моята». «Не, тате, всъщност въобще не съм гладен». «Няма никакви жили». «Не, но благодаря ти все пак». «О, Лизек свали малко градуса». Той заподскача наоколо, за да посъживи малко краката си и фалшиво си засвирука през зъби. Усещаше, че трябва да каже нещо, да даде някакъв съвет, да изтъкне, че животът си има своите успехи и неуспехи, да сложи ръка на рамото на сина си и надълго и нашироко да говори за проблемите на израстването, да посочи накратко, че светът е едно смешно старо местенце, където, метафорично казано, никой не бива да е чак толкова горд, че да откаже предложената му прекрасна люта пирожка. Останали бяха вече сами. Скрежът, последният за годината, скова камъните в прегръдката си.
В часовниковата кула, високо над тях, зъбчато колелце направи едно штрак, задвижи лостче, освободи палец и пусна голяма уловна тежест да падне надолу. Последва страхотен стържещ метален шум, вратичките на циферблата се отвориха и освободиха часовите работници. Като размахваха рязко чукчета, сякаш заболели от роботен артрит, те започнаха възвестяването на новия ден. «Е, това е», каза Лизък с надежда. Налагаше се да потърсят някъде да пренощуват. Новогодишната нощ на прасетата не беше време за разходки в планината. Може би някъде тук имаше някоя конюшня. «Полунощ не е настъпила, докато не удари и последният удар», отнесено каза Морт. Лизък свира мене. Безусловната сила на ината на Морт направо го съсипваше. «Добре», каза той. «Ще почакаме тогава». И точно в този момент, през скования от студ площад, те доловиха да кънти чаткането на копита, по-ясно отколкото нормалната акустика би позволила. Чаткане всъщност е удивително неточен израз да се опише шума, който трополеше около главата на Морт. Чаткането предполага едно игриво малко пони, което даже може да носи сламена шапка с дупки изрязани за ушите. Нещо в този шум даваше ясно да се разбере, че сламените шапки са абсолютно изключени. Конят влезе на площада от към пътя за центъра на света, от огромните му бели влажни хълбуци излизаше пара, а изпод копитата му хвърчаха искри. Стъпваше гордо, като кавалерийски жребец. Със сигурност не носеше сламена шапка. Високата фигура на ездача се беше загърнала срещу студа. Когато конят стигна средата на площада, ездачът слезе бавно и задършува нещо зад седлото. Най-после той или тя извади една брезентова турба, завърза я зад ушите на животното и го потупа приятелски по врата. Въздухът стана гъст и мазен, а тъмните сенки около Морт добиха синьо-виолетови очертания. Ездачът тръгна към него, а черната му мантия се издуваше назад и краката му тихичко потракваха по паветата. Това беше единственият шум. Тишината бе захлупила площада подобно огромни бали бял памук. Впечатляващият ефект се наруши от буцалет. «О, мамка ти!» Не беше точно глас. Думите се разбираха чудесно, но те стигаха в главата на Морт, без да си правят труда да минат през ушите му. Той се затича да помогне на падналата фигура и установи, че хваща ръка, която не е нищо повече от полирана кост, гладка и малко пожълтяла, като стара билярдна топка. Качулката на фигурата падна назад и един гол череп обърна празните си очни дупки към него. Не съвсем празни обаче. Дълбоко в тях, сякаш прозорци, обърнати към безкрая на пространството, проблясваха две малки сини звезди. На Морт му мина през главата, че би трябвало да го обземе ужас, така че леко се изненада, когато откри, че не е. Пред него седеше скелет, който си разтриваше коленете и ругаеше. А лъжив скелет, интригуващо впечатляващ, но не и, поради някаква странна причина, много страшен. «Благодаря, момче», каза черепът. «Как се казваш?» Каза Морт. «Мортимър, сър. Викат ми Морт». «Какво съвпадение», каза Смърт. «Помогни ми да стана, моля те». Фигурата се изправи несигурно и започна да се изступва. Сега Морт забеляза, че е препасана с тежък колан през кръста, а на него виси сабя с бяла дръжка. «Надявам се, че не ви заболя, сър», учтиво каза той. Черепът се ухили. Естествено, помисли си Морт, няма голям избор. «Няма повреди, сигурен съм».
Черепът се огледа и като че ли едва сега забеляза Лизек, който изглежда беше замръзнал на мястото си. Морт реши, че от него се очаква обяснение. Баща ми, каза той, като се стремеше да застане услужливо пред гледка А, без да я обиди. Простете, сър, но вие не сте ли смърт? Точно. Отличен по наблюдателност на това момче. Морт преглътна. Баща ми е добър човек, каза той. Помисли малко и после добави. Доста добър. Бих ви помолил да го оставите на мира, ако не възразявате. Не знам какво точно му направихте, но бих искал да спрете, без да се засягате. Смърт отстъпи назад, наклонил череп на една страна. Просто за един миг ни извадих извън времето, каза той. Той няма да види и да чуе нищо, което би го разтревожило. Не, момче, тук съм заради теб. Заради мен? Ти си тук, защото търсиш работа. На Морт започна да му просветва. Вие си търсите чирак? Попита той. Очните кухини се обърнаха към него, а актиниевите точици в тях изкряха. Разбира се. Смърт махна с костелива ръка. Блесна пурпурна дъга, чу се нещо като видимо пукване и Лизък се размърда. Високо горе над главата му, часовите роботи се заеха да отброяват полунощ, след което на времето вече му бе разрешено да допълзи обратно. Лизък примигна. Изгубихте от поглед за минута, каза той. Прощавай, май бях другаде. Предложих на сина ви работа, каза Смърт. Надявам се, че имам и вашето съгласие. С какво, казахте, се занимавате? Попита Лизек, разговаряйки с скелет, облечен в черно на метало, без да прояви ни най-малко учудване. Аз въвеждам душите в отвъдния свят, каза Смърт. А, рече Лизек. Ама разбира се, извинявайте, още под дрехите трябваше да се сетя. Много необходима работа, много сигурна. Установен бизнес, а? Да, практикувам го отдавна, каза Смърт. Хубаво, хубаво. Да ви кажа, никога не съм мислил, че е нещо, дето става за Морт, но работата е добра, много добра и винаги много сигурна. Как ви викат? Смърт. Тате, припряно започна Морт. Фирмата ми се струва непозната, каза Лизек. Къде точно е седалището? От най-мрачните дълбини на морето, до висини, в които дори и орелът не лети, каза Смърт. Множко е, кимна Лизек. Е, аз... Татко, каза Морт и дръпна баща си за палтото. Смърт сложи ръка на рамото му. Това, което баща ти вижда и чува, не е това, което ти виждаш и чуваш, каза той. Не го тревожи. Мислиш ли, че би искал да ме види наживо такъв, какъвто съм? Но ти си Смърт, каза Морт. Ти убиваш хора. Аз да убивам, каза Смърт, очевидно обиден. Решително не. Хората се убиват, но това си е тяхна работа. Аз само поемам оттам нататък. В края на краищата това щеше да е адски глупав свят, ако хората ги убиваха, а те не умираха. Нали така? Да, каза Морт колебливо. Морт никога не беше чувал думата за интригуван. Не се използваше често в семейните разговори, но една искрица в душата му го караше да мисли, че пред него стои нещо адски странно и очарователно, и не съвсем ужасно, и че ако сега изтърве момента, ще съжалява после цял живот. А си спомни и за униженията през деня, за дългия път към дома. Започна той. Не се налага да умирам, за да получа мястото, нали? Не е задължително условие. А това с костите? Не,
освен ако ти сам не го пожелаеш. Морт въздъхна отново. Пак го обхванаха страхове. Ако татко разреши, каза той. Те погледнаха към Лизък, който се почесваше по брадата. Как ти се струва тая работа, Морт? Попита той с крехката веселост на болен от треска. Не всеки би я приел за професия, а и аз нямах това предвид, признавам. Но, говори се, погребалните услуги били достойна професия. Ти решаваш. Погребални услуги ли? Каза Морт. Смърт кимна и със заклятнически вдигна пръст към устните си. Изглежда интересно, каза Морт полека. Ще ми се да опитам. Къде е, казахте, че работите? Попита Лизек. Далече ли е от тук? Не по-далеч от плътността на сянка, каза Смърт. При първата родена клетка до нея бях и аз. Където има човек, и аз съм там. И под замръзващи звезди последният живот да пропълзи, до него ще съм аз. А, каза Лизек, доста обикаляш, значи. Изглеждаше озадачен. Също като човек, който се мъчи да си спомни нещо важно, но после явно се отказа. Смърт го потупа приятелски по рамото, след това се обърна към Морт. Момче, имаш ли багаж? Да, каза Морт и тогава си спомни. Само, че май го забравих в магазина. Тате, забравихме торбата с дрехите в магазина. Вече са го затворили, каза Лизек. Магазините не работят в новогодишния ден на прасетата. Ще трябва да се върнеш там чак в други ден. Всъщност вече е утре. Това няма значение, каза Смърт. Тръгваме веднага. Сигурен съм, че много скоро тук ще ми се отвори работа. Надявам се скоро да наминете и да ни видите, каза Лизек. Имаше вид на човек, който се бори с мислите си. Не мисля, че идеята е добра, каза Морт. Е, довиждане, момчето ми, каза Лизек. Изпълнявай каквото ти кажат. Разбрано ли е? И, простете, сър, вие имате ли син? Смърт го изгледа леко изненадан. Не, отвърна той. Нямам синове. Искам да кажа на момчето си няколко последни думи, ако не възразявате. Тогава аз ще се погрижа за коня, каза Смърт с повече такт от обикновено. Лизък прегърна сина си през раменете с известна трудност, предвид разликата във височините, и го поведе нежно през площада. Морт, знаеш ли какво ми каза Чичо ти Хамеш за чирашкия бизнес? Прошепна той. Какво? Ами, той ми каза и това, сподели старецът. Каза, че не е нечувано калфата да наследи занаята на майстора си. Какво ще кажеш за това, а? Не съм сигурен, каза Морт. Струва си да се замислиш, каза Лизек. Аз си мисля за това, тате. Много от младите момчета тръгват от тук, казва Хамеш. Гледат да станат полезни, гледат да се харесат на майстора и... Така де, ако в семейството има дъщери... Господин... спомена ли господинът нещо за дъщери? Кой господин? Попита Морт. Господин, новият ти господар. О, той ли? Не, струва ми се, не, каза бавно Морт. Мисля, че не е от тези, дето се женят. Много будни младежи си оправят бъдещето с една венчавка, каза Лизек. Така ли? Морт, ти май въобще не ме слушаш. Какво? Лизек спря рязко на заледените павета и завъртя момчето към себе си. Ще трябва наистина да се постараеш повече, каза той. Не разбираш ли това, момче? Ако ще се захващаш с нещо на този свят, ще трябва добре да слушаш. Аз съм ти баща и аз ти го казвам. Морт сведе очи и погледна баща си в лицето. Искаше да му каже много неща. Искаше да му каже колко много го обича, колко е разтревожен. Искаше да го попита
какво наистина си мисли, че е видял и чул току-що. Искаше да му обясни, че се чувства като човек стъпил върху картичина, която впоследствие се оказала вулкан. Искаше да го попита какво точно означава венчавка. Това, което каза обаче, беше: «Да, благодаря. Време е да тръгвам. Ще се опитам да ти пиша». «Все някой ще мине да ни го прочете», каза Лизек. «С Богом, Морт!» Издуха си носа. «С Богом, тате! Ще дойда да ви видя някой път», каза Морт. Смърт се прокашля тактично, макар че то прозвуча като пукот на дървена подпора в древноегипетска гробница, пълна с карабеи. «Време е да тръгваме», каза той. «Качвай се, Морт!» Морт се изкатери отзад на украсеното със сребро седло, докато Смърт се навеждаше, за да се ръкува с Лизек. «Благодаря ви», каза той. «Момчето е с добро сърце», каза Лизек. «Малко е отнесен, това е. Нали и всички някога сме били млади?» Смърт обмисли последното. «Не», каза той. «Не бих казал». Хвана поводите, обърна коня и го насочи по пътя към ръба. Кацнал зад гърба на загърнатата в черно на метало фигура, Морт махна отчаяно. Лизек махна в отговор. И когато конят с двамата ездачи изчезна от погледа му, свали ръката си и я загледа. Ръкостискането беше му се сторило някак странно, но някак си вече не можеше да си спомни защо. Морт слушаше тропота на конските копита по кълдарама. После, щом стигна до пътя, той премина в топуркане по отъпканата земя, а после нямаше вече нищо. Погледна надолу и видя земята да се растила под тях, а наоколо нощта бе гравирана със сребриста лунна светлина. Ако изпаднеше от коня, щеше да удари единствено въздух. Удвои сили и стисна седлото. Тогава Смърт каза: «Гладен ли си, момче?» «Да, сър!» Думите изкочиха направо от стомаха му, без намесата на мозъка. Смърт кимна и обозда коня. Той застина в пространството. Величествената кръгла панорама на диска проблясваше под него. Тук и там някой град светеше в оранжев пламък, а топлите морета в близост до ръба леко фосфоресцираха. В някои тесни долини, уловената дневна светлина на диска, която е бавна и малко тежка, бавно се издигаше във вид на сребриста пара. На практика, на диска всичко се движи по-бързо от светлината, която е мързелива и укротена, за разлика от обикновената. Единственото нещо, за което се знае, че се движи по-бързо от обикновената светлина, според философа Ли Тин Мазника, е монархията. Той разсъждавал така: не може да има повече от един крал едновременно, а традицията изисква плътност на царуванията, така че, когато някой крал умре, приемането на престола от престолонаследника трябва да стане мигновено. Можем да допуснем, теоретизира той, че съществуват някакви елементарни частици, кралцони или може би кралицони, с помощта на които протича този процес, но разбира се, понякога приемането на престола пропада, ако насред полета си те се ударят у античастица или републикон. Амбициозните му планове да използва откритието си за разпращане на съобщения, като използва умерени мъчения на някой дребен крал, с цел той да модулира сигнала, не бяха доразвити до край, защото точно тогава барът затвори. Но тя беше заслепена от блясъка, който се издигаше към звездите от самия ръб. Огромни потоци светлина изкряха и блестяха в небето. Величествени стени от злато опасваха света. «Колко е красиво!» каза меко Морт. «Какво е това?» «Слънцето се намира под диска», отвърна Смърт. «Така ли е всяка нощ?» «Всяка нощ», каза Смърт.
Така е в природата. Някой знае ли? Аз. Ти, боговете. Хубаво е, нали? Страшно. Смърт се наведе от седлото и погледна земните кралства. Не знам за теб, каза той, но аз бих унищожил едно къри. Макар да беше вече доста късно след полунощ, животът в града близнак Ангхморпорг кипеше и вреше. На Морт овчи ритм се бе видял забързан, но в сравнение с бъркотията наоколо най-подходящото определение за него по-скоро би било, да речем, например, морга. Поетите са се опитвали да възпеят Ангхморпорг. Безуспешно. Може би това е поради безусловната ярост на жизненост на града, или може би самият факт, че едно такова място с милиони обитатели и без никаква канализация е доста грубо за поетите, които предпочитат, и нищо чудно в това, нарцисите. За това ще отбележим само, че Ангхморпорг бе изпълнен с живот като старо сирене в зноен ден, шумен като рогатня в катедрала, блестящ като нефтен разлив, разноцветен като натъртено място и пълен с енергия, работа, забързаност и хъс, като умряло куче върху термитна могила. Имаше храмове, през чието широко отворени врати се изливаше звън на гонгове и цимбали и огласяше улиците, а в случаите на някои по-консервативни фундаменталистки религии, съпроводен и от кратките писъци на жертвите. Имаше магазини, чието странни стоки бяха изсипани направо на паважа. Очевидно, имаше и изобилие от приятелски настроени млади дами, които изглежда не можеха да си позволят много дрехи. Имаше и бенгалски огньове, и жонгльори, и всевъзможни продавачи на мигновена трансцендентност. И смърт бродеше сред всичко това. Морт все очакваше да види как той минава през тълпите яко дим, но въобще не беше така. Простата истина беше, че там, откъдето минеше смърт, хората се отдръпваха. Не така стояха обаче нещата за Морт. Тълпите, които внимателно се раздалечаваха, за да премине новият му господар, се събираха обратно точно на време, за да препречат пътя му. Настъпваха го по краката, ръгаха го в ребрата, опитваха се да му продадат неприятни подправки и зеленчуци с красноречив вид, а една застаряваща дама каза, противно на очевидното, че и прилича на добре сложен младеж, който търси забавления. Той и поблагодари и каза, че се надява забавлението вече да е започнало. Смърт стигна до края на улицата, светлината от бенгалски огньове играеше с разноцветни отблясъци и популираното му теме и помириса въздуха. Един пияница се заклатушка към него, но без видима причина направи обходна маневра в несигурното си движение и сам без да знае защо. Това е градът, момче, каза Смърт. Как ти се струва? Много е голям, каза Морт неуверено. И искам да кажа, защо всички тук искат да живеят натъпкани един до друг? Смърт свира мене. На мен ми харесва, каза той. Кипи от живот. Сър? Да. Какво е къри? Сините огньове заблестяха дълбоко в погледа на Смърт. Хапвал ли си някога нагорещено до червено купче лед? Не, сър, отвърна Морт. Това е то, карито. Сър? Да. Морт преглътна с усилие. Простете, сър, но татко казваше, че ако нещо не разбирам, да задавам въпроси, нали, сър? Много препоръчително, каза Смърт. Свърна по една странична уличка, а тълпите пред него се разлетяха като свободни молекули. Такова, сър, забелязах, че всъщност работата е там, че фактите сочат ясно, сър, че... Давай направо, момче. Как така ядете храната, сър? Смърт се закова на място, така че Морт се бутна в него. Момчето понечи да заговори, но той му направи знак да мълчи.
Изглежда се услушваше за нещо. Да знаеш, каза той почти на себе си, понякога ставам много раздразнителен. Завъртя се на една пета и се понесе с бясна скорост надолу по уличката, а на металото му се развяваше след него. Уличката се виеше между черни стени и заспали къщи и беше не толкова пътна артерия, колкото една лъкатушеща бездна. Смърт спря пред ръждясал варел с дъждовна вода, бръкна с цяла ръка в него и извади завързана турбичка, стухла на другия край на врата. Извади сабята си, блестяща лента от син пламък, и преряза въжето. Направо страшно се ядосвам, каза той. Обърна турбичката с дъното нагоре и Морд видя как жалко се плъзват и образуват локва на паважа, някакви подгизнали космати топки. Смърт се пресегна с белите си пръсти и нежно ги погали. Не мина много време и нещо подобно на сив пушек се издигна от котенцата, образувайки три малки котешки облачета във въздуха. От време на време те се издуваха, меняха очертанията си и премигваха срещу Морд с очудени сиви очи. Когато той посегна да докосне едно, ръката му мина през него и леко изтръпна. С тази работа хората не се представят в най-добрата си светлина, каза Смърт. Духна към едно от котенцата и то леко се преобърна. Тъжното му хленчещо мяу прозвуча така, сякаш идва поламаринена тръба от много, много далеч. Това са им душите, нали? Попита Морт. А каква форма имат човешките? Човешка, каза Смърт. Принципно всичко зависи от характерното морфогенетично поле. Той въздъхна така, сякаш падна покров, пое котенцата от въздуха и внимателно ги прибра някъде дълбоко в пазвата на черното си на метало. Изправи се. Време е за Къри, каза той. В Къри Гарданс, на ъгъла на Божествената улица и Кървавата алея, беше претъпкано. Но само с каймака на обществото. Или най-малкото с онези хора, които обикновено плават на повърхността и които поради тази причина е най-благоразумно да се нарекат каймак. Благоуханни растения, засадени между масите, почти убиваха основната градска миризма, която може да се оприличи на обонятелния еквивалент на сирена за бедствие. Морт ядеше лакомо, подтискайки любопитството си да погледне как въобще е възможно Смърт да изяде каквото и да било. В началото имаше храна на масата, след което я нямаше. Следователно, нещо беше станало междувременно. Морт имаше усещането, че Смърт всъщност не е свикнал на всичко това, но го прави само и само за да го предразположи, сякаш беше застаряващ Чичо Ерген, на когото са натресли племенника за празниците и който се ужасява да не би нещо да оплеска. Останалата клиентела хичи не ги забелязваше, дори и тогава, когато Смърт се облегна назад и запали изящна лула. Да не забележиш някой, на когото излиза дим от очните дубки, предполага доста усилия. Но всички се справиха отлично. Това магия ли е? Попита Морт. Ти как мислиш? Отвърна Смърт. Аз наистина ли съм тук, момче? Да, бавно каза Морт. Аз наблюдавах хората. Гледат ви, а не ви забелязват, струва ми се. Правите нещо на мозъците им. Смърт поклати глава. Те сами си го правят, каза той. Няма никаква магия. Хората не ме виждат, защото просто не могат да си позволят да ме видят. Докато не удари часът, разбира се. Магиосниците ме виждат и котките също, но това там, средностатистическият човек, не е никога. Смърт пусна колелце дим към небето и добави. Невероятно, но факт. Морт проследи как колелцето се издига, клатушкайки се нагоре и се отнася бавно към реката. Аз ви виждам,
каза той. Това е друго. Сервитьорът клачиянец донесе сметката и я постави пред Смърт. Човекът беше тумбест и кафяв, с прическа като кокосов орех, избухнал в свръх нова звезда, и когато Смърт му кимна вежливо, кръглото му лице се набръчка в учудена гримаса. Затръска глава, сякаш изкарваше сапун от ушите си и отмина. Смърт бръкна дълбоко в пазвите на наметалото си и извади голяма кожена торба, пълна с всевъзможни медни монети, повечето посинели и позеленели с времето. Огледа добре сметката и отброи една дозина пари. «Хайде», каза той, като се изправи. «Трябва да вървим». Морт подтичваше зад него, докато той прекоси градината и излезе на улицата, която все още беше доста оживена, макар че първите наченки на изгрева бяха вече на хоризонта. «Какво ще правим сега?» «Ще ти купим нови дрехи». «Тези са нови, купихме ги днес. Искам да кажа вчера». «Така ли?» «Татко каза, че магазинът е известен с разумните си цени», каза Морт, като подтичваше, за да е в крак. Определено добавя нов ужас към мизерията. Завиха по една по-широка улица, която водеше към по-богатата част на града, уличните фенери бяха по-начесто, а камарите фашкии по-нарядко. Тук нямаше сергии и улични търговци, а нормални сгради с рекламни табели по фасадите. Не бяха просто магазини, а търговски центрове, със съответните там доставчици, кресла и плювалници. Повечето от тях бяха отворени дори в този час, понеже средностатистическият ангхиански търговец сън не го хваща от мисли за парите, които пропуска да направи. «Тези тук никога ли не си лягат нощем?» попита Морт. «Това е градът», отвърна Смърт и отвори вратата на един магазин за готово облекло. Когато отново се появиха навън след 20-ти минути, Морт вече носеше черно на метало с лека сребърна бродерия точно по мярка, а продавачът се блещеше срещу шепа антични медни монети и недоумяваше как точно се е здобил с тях. «Как се снабдявате с всички тези монети?» попита Морт. «На чифтове». Един денонощен фризьор подкастри косата на Морт по последната ширеща се сред градските газари мода, докато Смърт си почиваше и си тананикаше нещо на съседния стол. За голяма своя изненада, усещаше се в добро настроение. Всъщност, след известно време той отметна качулката си назад и погледна към чирака на Берберина, който с познатите вече на Морт невиждащи хипнотични движения, завърза кърпа около врата му и му каза: «Почистване с туалетна вода и излъскване, добри ми човече». От другата му страна един застаряващ магьосник, който си беше поръчал оформяне на брадата, се вцепени, когато чу мрачните уловни тонове и рязко се обърна. Пребледнял, той занарежда някакви защитни заклинания, след като Смърт, за да постигне максимален ефект, се обърна много бавно към него и му се ухили. Няколко минути по-късно, доста смутен и като усещаше хлад покрай ушите, Морт крачеше обратно към конюшните, където Смърт си беше оставил коня. Реши да опита експериментална надута походка. Чувстваше, че новата му дреха и новата прическа я изискват. Нещо не се получи много. Морт се събуди. Лежеше и гледаше в тавана, докато мисълта му направи бърз преговор на събитията от предишния ден. Всичко изкристализира в съзнанието му като малки бучки лед. Невъзможно бе да е срещал Смърт. Невъзможно бе да се е хранил с скелет с плъмтящи сини очи. Трябва да е било някакъв смахнат сън. Невъзможно беше да е яздил отзад на огромен бял кон, който беше препуснал нагоре към небето и беше отишъл... къде? Отговорът изплува в главата му с цялата си неизбежност, като данъчна призовка. Тук. Търсещите му ръце докоснаха подстригана коса, после завивки от някаква гладка хлъзгава материя.
Бяха много по-финни от вълнените, с които се завиваха в къщи, груби и винаги с мирис на овце. Тези създаваха усещането за топъл сух лед. Скочи пъргаво от леглото и огледа стаята. Преди всичко беше голяма, по-голяма от цялата му бащина къща и суха, суха като закопаните в пустинята древни гробници. Въздухът беше като печен, печен с часове и после оставен да изстине. Килимът под нозете му беше толкова дебел, че да скрие цяло племе пигмеи в себе си и пращеше от статично електричество под стъпките му. И всичко бе десенирано в лилавата и черната гами. Той огледа собственото си тяло и откри, че е облечен в дълга бяла нощница. Дрехите му бяха грижливо сгънати и подредени на един стол до леглото, по който, нямаше как да не забележи, изящно бяха гравирани мотиви с черепи и кости. Морт седна на края на леглото и започна да се облича. Мисълта му бясно препускаше. Той открехна внимателно тежката дъбова врата и остана странно и неприятно изненадан, че тя не изкърца зловещо. Навън имаше гол, дъсчен коридор, осветен от големи жълти свещи, наредени в свещници на отсрещната стена. Измъкна се от стаята и се плъзна по дъските, докато не стигна до стълбище. Преодоля всичко, без да го сполети абсолютно нищо зловещо, и попадна в нещо, което приличаше на входен вестибюл с много врати. От всякъде висяха погребални драперии, а някакъв стенен часовник цъкаше с планински тътен. До него беше поставена стойка за чадъри. В нея имаше коса. Морт огледа вратите, изглеждаха внушителни. Рамките им бяха резбовани в познатия вече черепно-костен мотив. Понечи да отвори най-близката, но глас зад гърба му каза: «Не бива да влизаш там, момче». Трябваше му един миг да разбере, че това не е глас в главата му, а истински човешки думи, изречени от уста и достигнали до ушите му по удобната система, позната в природата като въздушна компресия. Тя природата си бе направила излишно много труд за 6 думи и то с леко нетърпелива нотка в тях. Той се обърна. Беше момиче, високо почти колкото него и вероятно с няколко години по-голямо. Имаше сребриста коса, очи с някакъв перлен блясък в тях и оригинална, но непрактично дълга рокля, която обикновено носят трагичните героини, притиснали силно самотна роза към гърдите си, докато прочувствено съзърцават луната. За съжаление, Морт никога не бе чувал израза «пред Рафаелова», който вероятно би бил най-подходящото описание. Все пак въпросните девици внушават по-скоро чувството за ефирност и охтичавост, докато в случая то беше за по-скоро прекомерна употреба на шоколади. Тя го гледаше, наклонила глава настрани и нервно потропваше с крак по пода. Изведнъж бързо се пресегна и го ощипа силно по ръката. О! Хм, значи си съвсем истински, рече тя. Как се казваш, момче? Мортимър, викат ми Морт, каза той, докато разтриваше лакът. Това пък защо го направи? Аз ще ти викам момче, каза тя. И нямам намерение да се обяснявам, разбрали? Но ако държиш да знаеш, помислих, че си умрял. Изглеждаш умрял. Морт нищо не каза. Езика ли си глътна? Морт всъщност броеше до 10. Аз не съм умрял, каза той най-после. Поне е така мисля. Трудно е да се прецени със сигурност. А ти коя си? Можеш да ме наричаш госпожица Изабел, каза тя надуто. Татко каза, че трябва да хапнеш нещо. Последвай ме. Тя се понесе към една от другите врати. Морт я следваше на разстояние, точно колкото вратата да се затвори и да го удари по другия лакът. Зад нея се оказа кухня. Дълга, ниска и топла, с медни тигани, увиснали от тавана, както и огромна черна чугунена печка, която заемаше цялата от една от дългите стени на стаята. Пред нея стоеше някакъв старец, който пържеше яйца с бекон и си свирокаше през зъби.
Миризмата подмами вкусовите рецептори на морт от разстояние, намеквайки им, че стига да се съберат заедно, биха могли много хубаво да се позабавляват. Той се понесе напред, без дори да се консултира с краката си. «Алберт!» – скара се Изабел. «Още един за закуска!» Човекът бавно извърна глава и кимна без да каже и дума. Тя се обърна отново към Морт. «Трябва да кажа», започна тя, «че при цял диск на разположение, татко би могъл да направи и по-добър избор от теб. Както идея ще се наложи и ти да станеш за това». Фръцна се и тръшна вратата зад гърба си. «Да стана за какво?» попита Морт, без да има предвид конкретно никого. Стаята утихна, ако не се брои цвърченето в тигана и пукането на жаравата в разтопеното сърце на печката. Морт забеляза надпис «Малкият молох» ПТНТНО да изпъква на вратата на фурната. Готвачът изглежда не го забелязваше, затова Морт притегли един стол и седна до бялата излъскана маса. «Гъби», каза старецът без да се оглежда. Какво? Попитах, искаш ли гъби? О, извинете, не, благодаря, каза Морт. Ама много си прав, млади господине. Обърна се кръгом и тръгна към масата. Дори и когато след време посвикна, Морт пак винаги следеше с затаен дъх походката на Алберт. Прислужникът на смърт беше един от онези тънки като клечка с зачервен нос старци, които винаги изглеждат така, сякаш носят ръкавици без пръсти, дори и когато са ги свалили, а походката им представлява сложна поредица от движения. Алберт се накланяше напред, а лявата му ръка се залюляваше, отначало бавно, но много скоро прерастваше в дива конвулсия, която накрая и най-неочаквано, точно когато наблюдателят вече очаква тя да се откъсне от лакътя, се плъзгаше надолу по тялото чак до краката му, като го придвижваше напред като бързоходец на кокили. Тиганът премина поредица от сложни чупки във въздуха и се закова точно над чинията на Морт. Алберт всъщност притежаваше и възможно най-подходящите полукръгли очила, необходими за да хвърля погледи над тях. «Може да последва и малко увесена каша», каза той и намигна, вероятно, за да приобщи Морт към световната увесена конспирация. «Извинете», каза Морт, «но къде всъщност се намирам?» «Не знаеш ли? Това е домът на смърт, момко. Доведете тук снощи». «Аз май си спомням, само че...» «Ами, бекон с яйца», каза Морт неопределено. «Не изглежда... вреда на нещата». «Е, имам тук някъде и черен пудинг», каза Алберт. «Не, искам да кажа...» Морт се поколеба. «Само дето не мога да си го представя да седи пред чиния с бекон и препечена филийка». Алберт се ухили. «Е, той не го и прави, момко. Не се случва никак често. Много ме улеснява в храненето моят господар. Готвя само за себе си и...» Той направи пауза. «За младата дама, разбира се». Морт кимна. «Дъщеря ви», каза той. «Моя? Ха!» каза Алберт. «Тук грешиш, тя е негова». Морт се втренчи в пържените си яйца. Те му отвърнаха със същото от към езерце мазнина. Алберт вероятно беше чувал за рационалното хранене, но изглежда не се придържаше към него. «За една и съща личност ли говорим?» най-сетне попита Морт. «Висок, целият в черно, малко клющав». «Усиновена е», каза Алберт мило. «Това е малко дълга история». До главата му издрънча звънец. «И ще трябва да почака. Иска да те види в кабинета си. На твое място бих побързал. Не обича да чака, което е разбираемо, естествено. Нагоре по стълбите, първата вляво. Ще я познаеш по...» «Има черепи и кости по рамката», каза Морт, докато отместваше назад стола си. «Всички те имат, поне повечето», въздъхна Алберт.
Така му харесват. Не, че има нещо конкретно предвид. Оставяйки закуската да се залуи, Морт забърза нагоре по стъпалата, прекоси коридора и спря пред първата врата. Вдигна ръка да почука. Влез. Дръжката се завъртя сама. Вратата се отвори навътре. Смърт седеше зад бюро и се взираше напрегнато в огромна кожена книга, почти по-голяма от самото бюро. Когато Морт влезе, той вдигна поглед от нея, като задържа мъртвешки вкучанен пръст на мястото, където е стигнал, и се ухили. Не, че имаше голям избор. А, каза той, след което млъкна. После се почеса по брадата със звук, все едно стърже с нокът погребен. Кой си ти, момче? Морт, сър, каза Морт. Вашият помощник, спомняте ли си? Известно време Смърт го гледаше втренчено. После сините, колкото връхчена кърфица очи, се върнаха обратно на книгата. О, да, каза той. Морт. Е, момче, наистина ли желаеш да узнаеш съкровените тайни на времето и пространството? Да, сър, така мисля, сър. Добре. Оборите са отзад, лопатата виси точно зад вратата. Той погледна надолу, погледна нагоре, Морт не беше помръднал. Да не би по някаква причина да съм останал неразбран? Не съвсем, сър, отвърна Морт. Говна, момче, говна! Алберт има купчина тор в градината. Предполагам, че там някъде из бараките има и ръчна количка. Хващай се на работа. Морт кимна жално. Да, сър, разбирам, сър. Сър? Да. Сър, не виждам каква е връзката с тайните на времето и пространството. Смърт не вдигна поглед от книгата. Това е, каза той, защото си тук, за да научиш. Известно е, че макар смъртта на света на диска да е, по собствените му думи, антропоморфна персонификация, той отдавна бе зарязал традиционните коне-скелети, защото непрекъснато му се налагаше да спира и да връзва стел изпаднали части. Така че последните му коне вече си бяха добичата от плът и кръв, и то от най-расовите. И както Морт откри, много добре хранени. Има длъжности, които носят премии. Тази предлагаше, е добре де, точно обратното, но поне беше натопло и лесно се усвояваше. След известно време, той дори влезе в крак с ритъма й и започна своята малка игра на пресметнати количества, прилагана от всеки в подобна ситуация. Хайде сега, казваше си той, свършил си почти една четвърт или нека да е една трета. Значи, като оправи и ония ъгъл до хранилката, ще съм свършил повече от половината. Кажи го 5/8, което означава още 3 пълни колички. С това не доказваш нищо, освен че е много по-лесно да се справиш с възхитителната прелест на Вселената, ако си я представиш във вид на поредица от малки бучки. Конят го наблюдаваше от яслата си, като от време на време се опитваше дружески да му опасе косата. След известно време той усети, че го наблюдава и някой друг. Момичето, наречено Изабел, се беше облегнало на долната половина от вратата, подпряла брадичка с ръце. «Ти да не си слуга?» – попита тя. Морт се изправи. «Не», – каза той. «Аз съм чирак». «Глупости! Алберт каза, че не може да си чирак». Морт се съсредоточи върху товарането на количката. Още 2 пълни лопати, кажи го 3, ако се понатъпчат, и ще останат 4 колички. Хайде, нека да са 5, за да съм на половината на... Той каза, рече Изабел по-високо, че чираците ставали майстори, а не съществува повече от една смърт. Следователно, ти си просто слуга и ще правиш каквото аз ти кажа. А после още 8 колички и до вратата всичко ще е свършено, което е почти 2/3 от цялата работа, което пък ще рече, че... Момче, чуваш ли какво ти говоря? Морт кимна. Тогава остават още 14 колички. Абе, кажи го 15, защото не съм измел хубаво въгъла и... Езика ли си глътна? Морт, каза Морт благо.
Тя го изгледа в бесена. Какво? Името ми е Морт, каза Морт. Или Мортимър, но повечето хора ми викат Морт. По какъв въпрос искаш да разговаряме? За момент тя загуби дар слово, зяпаше ту него, ту лопатата и обратно. Само, че е бързо, защото ме чака работа. Тогава тя избухна. Какво търсиш тук? За какво те доведе татко? Той ме взе от панаира за наемни работници, каза Морт. Наеха всички момчета, мен също. И ти пожела да те наемат? Сряза го тя. Не виждаш ли, та това е смърт. Неумолимият косач, той е велик. Той не е нещо, което ставаш. Той е нещо, което си. Морт направи неопределен жест към количката. Надявам се, всяко зло да е за добро, отвърна той. Баща ми все казва, че обикновено така става. Той вдигна лопатата, обърна и гръб и се ухили към задницата на коня, щом чу как тя се отдалечава със сумтене. Морт продължи упорито с 16-тинките, 8-тинките, 4-тинките и 3-тинките, търкалейки количката през двора до голямата купчина при ябълката. Градината на смърт беше голяма, чиста и добре поддържана. Освен това беше и много, много черна. Тревата беше черна. Цветята бяха черни. Черни ябълки блестяха измежду черните листа на черното дърво. Дори въздухът изглеждаше мастилен. Постепенно на Морт му се стори, че различава... Не, невъзможно бе да му се струва, че различава... различни цветове на черното. Това не са, да речем, някакви обикновени много тъмни тонове на червеното или зеленото, или каквото и да е там, а истински нюанси на черното. Целият спектър от цветове, всеки различен и всеки, ами, черен. Той изсипа последния товар, прибра количката и влезе в къщата. Влез. Смърт стоеше зад катедра и изучаваше някаква карта. Вторачи се в Морт, сякаш той не беше съвсем там. Не си чувал за залива Манти, нали? Попита той. Не, сър, каза Морт. Там има знаменито корабокрушение. Наистина ли е имало такова? Ще има, каза Смърт. Ако открия къде по дяволите се намира това място. Морт заобиколи катедрата и се взря в картата. Вие ли ще потопите кораба? Попита той. Смърт изглеждаше потресен. Не, разбира се. Ще бъде стечение на лоша навигация, плитко дъно и обратен вятър. Това е ужасно, каза Морт. Ще има ли много удавени? Това зависи от съдбата, каза Смърт, като се обърна към лавиците с книги зад гърба си и измъкна тежък атлас именник. Нищо не мога да направя. Откъде е тази миризма? От мен, рече Морт простичко. Аха, конюшнята. Смърт замълча, а ръката му остана върху книгата. А защо мислиш, че те пратих там? Така, сега мисли внимателно. Морт се поколеба. Той бе мислил внимателно още там, докато броеше количките. Чудеше се дали не е за по-добра координация между ръката и окото му, или дали не е пък за да го приучат към подчинение, или за да усети значимостта на малките, според човешките мащаби задачи, или може би пък за да осъзнае, че дори великите личности трябва да почнат от дъното. Нито едно от тези обяснения не му се струваше съвсем правилно. Мисля, започна той. Да. Ами, мисля, че ме пратихте там, защото бяхте затънали до колена в конски лайна, ако честно си говорим. Смърт го изгледа продължително. Морт неспокойно запристъпва от крак на крак. Абсолютно вярно. Отсече Смърт. Яснота в мисленето, реалистичен подход. Това е много важно в нашата работа. Да, сър. Сър? Смърт се бореше с азбучника в атласа. Хората умират непрекъснато, нали, сър? Милиони. Трябва да сте много заед, но...
Смърт дари Морт с поглед, който той вече бе започнал да разпознава. Тръгваше от чистата изненада, преминаваше набързо през искрица разразнение, гъвъртваше по едно малко, щом го разпознаеше, и най-сетне изпадаше в мъгляво снисхождение. Но... Мислих си, че сте в движение, така да е, много повече. Разбирате ме, нали? Как бродите по улиците? В алманаха на баба ми имаше една ваша рисунка с коса и всичко останало там. Разбирам. Опасявам се обаче, че е трудно да се обясни, освен ако не познаваш точковото превъплащение и фокусирането на точките на пресичане, но се съмнявам. Мисля, че не. По принцип от мен се очаква да се появявам само в изключителни случаи. Също като краля, предполагам, каза Морт. Искам да кажа, кралят царува дори когато върши нещо друго или когато спи дори. Нали така, сър? Става за пример, каза Смърт, докато навиваше папките на руло. А сега, момче... Ако си приключил с обора, можеш да отидеш при Албърт и да видиш дали той няма някаква работа за теб. А ако искаш, до вечера можеш да дойдеш с мен на обиколка. Морт кимна. Смърт се върна към голямата си кожена книга, вдигна перо, загледа се за момент в него, после наклони череп на една страна и погледна Морт. Срещна ли се с дъщеря ми? Попита той. Да, сър, каза Морт с ръка върху дръжката на вратата. Тя е много приятно момиче, каза Смърт, но мисля, че предпочита някой на нейната възраст, с когото да разговаря. Сър? И естествено един ден всичко това ще й принадлежи. За един миг нещо като малка синя супернова блесна в дълбините на очните му кухини. На Морт му хрумна, че с известно смущение и при пълна липса на опит, Смърт се опитва да му смигне. В някакъв пейзаж, който не дължеше нищо на пространството и времето, който го няма на нито една карта и съществува само в онези крайни кътчета на мултиплексния космос, известни единствено на малцината астрофизици, поели наистина силна киселина, Морт прекара след обеда да помага на Албърт в съденето на цветно зеле. Беше черно, с лилав оттенък. «Виждаш ли, той се опитва», каза Албърт и размаха съдилото. Опрели до цвета, обаче въображението му се изпарява. «Страхувам се, че нещо май не ми е ясно», каза Морт. «Да не искаш да кажеш, че той е създал всичко това?» Отвъд градинската стена, теренът преминаваше в дълбока долина, след което се издигаше във вид на тъмни ливади, които стигаха чак до далечните планини, назъбени като котешки зъбки. «Ага», каза Албърт. «Внимавай какво правиш с лейката». «Какво е било тук преди?» «Отде да знам», отвърна Албърт и започна нова леха. «Ефир, предполагам. Той е засуканата дума за пълното нищо». Да ти кажа, правичката малко оплеска на работа. Така де, градината е окей, но планините са направо изпортени. Като застанеш отблизо са съвсем размазани. Веднъж ходих да ги гледам. Морт присви очи и се вгледа в най-близките дървета. Изглеждаха похвално солидни. За какво му е да го прави? Попита той. Албърт израмжа. «Знаеш ли какво става с момчетата, дето много питат?» Морт помисли един миг. «Не», каза той накрая. «Какво?» Последва мълчание. След това Албърт се изправи и каза. «По дяволите, ако знам. Предполагам, получават отговори, каквито заслужават». «Той каза, че мога да изляза с него до вечера», каза Морт. «Тогава, момче, ти си щастливец», каза Албърт отнесено и пое към къщата. «Той наистина ли е направил всичко това?» попита Морт, следвайки го по петите. «Да». «Защо?» «Предполагам, защото е имал нужда от място, където да се чувства у дома си». «Албърт, ти мъртъв ли си?» «Аз ли? Приличам ли ти на умрял?» Старецът засумтя, щом Морт го заоглежда бавно и критично. «И престани, ако обичаш. Жив съм точно колкото си и ти.
Може би даже повече. Извинявай. Така. Алберт отвори задната врата на къщата и погледна Морт по възможно най-милия начин. Най-добре не задавай всички тези въпроси, каза той. Смущаваш хората. Сега, какво ще кажеш за нещо, пърженко? Двамата играеха домино, когато звънецът издрънча. Морт се сепна. Иска да му приготвиш коня, каза Алберт. Хайде, ела. Навън вече се смрачаваше. Тръгнаха към конюшната, където Морт с интерес проследи как старецът оседлава коня на смърт. Името му е Бинки, каза Алберт и затегна каишите отдолу. Типичен пример за това. Едно го мислиш, друго излиза. Бинки се опита приятелски да го хапне за шала. Морт си спомни една илюстрация от бабиния му алманах, между страниците за благоприятните за сеитба дни и тези за фазите на луната, която изобразяваше смърт, великият секвестатор спохожда всеки му. Разглеждал я бе поне стотина пъти, докато учеше буквите. Едва ли би била и наполовина толкова впечатляваща, ако се знаеше, че огнедишащият кон, който духът е възседнал, носи името Бинки. Аз бих измислил нещо от рода на зъб или сабия или абанос, продължи Алберт. Но господарят си има своите малки приумици и ще видиш. Нямаш търпение, нали? Май не, каза Морт несигурно. Всъщност, никога не съм виждал как работи смърт. Не са много тези, дето са го виждали, рече Алберт. Във всеки случай, поне не повече отведнъж. Морт си пое дълбоко дъх. Тази негова дъщеря, започна той. А, добър вечер, Алберт, момче. Морт, каза Морт по навик. Смърт влезе в конюшната, като се наведе леко, да не удари тавана. Алберт му кимна, без много-много да раболепничи, Морт забеляза това, а просто заради протокола. Веднъж или дваш Морт беше виждал прислужници, в редките случаи, когато слизаше в града, но Алберт не приличаше на никой от тях. Той се държеше така, сякаш къщата му принадлежи, а истинският и собственик е само случайен посетител, който трябва да се изтърпи, подобно на улющената боя на къщата или паяжината в туалетната. Смърт също приемаше така нещата, сякаш двамата с Алберт отдавна си бяха казали всичко, което имат за казване, и сега просто бяха доволни, че могат да си вършат работата с минимум неудобни условности. За Морт това беше по-скоро все едно отива на разходка след наистина тежка грамотевична буря. Всичко е много свежо, нищо не е особено неприятно, само дето се носи усещането за огромни количества току-що изразходвана енергия. В списъка с неща за откриване, точка «Що за птица е Алберт» влезе под съответния номер. Дръж това, каза Смърт и бутна в ръката му коса, докато самият той се метна върху Бинки. Косата изглеждаше абсолютно нормална, с изключение на острието. Беше толкова тънко, че Морт виждаше през него и излъчваше бледо синьо сияние във въздуха, което можеше да нареже пламъка и да нацепи звука. Задържа я много внимателно. Добре е, момче, каза Смърт. Скачай отзад. Алберт, не ни чакай за вечеря. Конят препусна през двора и после в небето. Нормално би било да беше блеснала светкавица или да бяха пробягали звезди. Въздухът и той би следвало да се завихри и да се превърне в бягащи искри, както обикновено става при нормалните ежедневни трансизмерни хиперскокове. Но това беше Смърт, който бе овладял до съвършенство изкуството да се движи навсякъде без излишна показност и да се плъзга от едно измерение в друго, като през заключена врата. Така че те преминаха в спокоен галоп през облачни каньони и купесто дъждовни планини, сменящ се релеф, докато пелената се разсея и под тях се изправи светът на диска, окъпан в слънчева светлина. Така е, защото времето може да се регулира, каза Смърт, когато Морт изтъкна горе посоченото.
Всъщност това няма съществено значение. Винаги съм смятал, че има. Хората така си мислят, само защото те са го измислили, каза Смърт мрачно. Морт прие това обяснение за тривиално, но реши да не спори. Какво ще правим сега? Попита той. В Клъчистан бушува многообещаваща война, каза Смърт. Има няколко огнища на чума и едно доста важно покушение, ако предпочиташ. Какво? Убийство? Тъй вярно, на крал. Ох, тези крале, каза Морт снисходително. Кралете му бяха ясни. Веднъж в годината трупа шляещи се, добре, преминаващи актьори, идваха в овчи рит и пиесите, които представяха, неизменно бяха за крале. Кралете все се избиваха един друг или самите те биваха убивани. Сюжетите бяха много заплетени и включваха объркана самоличност, отрови, битки, блудни синове, духове, вещици и обикновено много ками. След като очевидно царуването хич не е шега работа, направо беше удивително, че половината действащи лица явно се опитваха да се възкачат на престола. Морт имаше малко мъглява представа за дворцовия живот, но според него там определено никой не си доспиваше. «Бих искал да видя един истински крал», каза той. «Баба ми все казваше, че никога не си сваляли короните, дори и в клозета». Смърт внимателно обмисли последното. «Няма технически пречки за това», съгласи се той. «Все пак моят опит показва, че обикновено не е така». Конят направи широка дъга и под тях със светкавична бързина пробяга огромната равнина 100, плоска и нашарена като шахматна дъска. Беше плодородна област на наноси и къдрави зелеви полета, усеяна с малки спретнати царства, чието граници се гърчеха като змиичета вследствие на малки обявени войни, брачни договори, сложни алианси и отчасти мърляво земеразделяне, за да се получи в крайна сметка политическият облик на терена. «Този крал, каза Морт, а една гора изсвистя под тях. Добър ли е или лош?» «Никога не се интересувам от тези неща», каза Смърт. «Предполагам, че не е по-лош от който и да било друг крал». «Осъждал ли е хора на смърт?» попита Морт, но спомняйки си с кого разговаря, добави. «Ако позволите за израза, ваше благородие». «Понякога има някои неща, които си длъжен да вършиш, щом си крал». Някакъв град се плъзна под тях, скупчен около замък, построен върху скала, штръкнала от равнината като голяма геоложка пришка. «Била един огромен монолит от далечните планини Рамтоп», каза Смърт, останала там от оттеглящите се ледници, когато много отдавна, според легендата, ледените великани обявили война на боговете и яздели гледчерите си по земята, опитвайки се да замразят целия свят. В крайна сметка се отказали и прибрали изкрящите си ледени орди обратно в потайните си земи, сред острите като браснач била на планините близо до центъра. Никой в равнините не знаеше защо са го сторили. Общо беше мнението у по-младото поколение на 100 лат, градът около скалата, че това е станало защото мястото е убийствено скучно. Бинки изтропа в нищото и докосна каменните плочи на най-високата кула в замъка. Смърт слезе и поръча на Морт да се заеме с торбата Зоб. «Няма ли някой да забележи, че тук горе има кон?» попита той, докато вървяха към някаква стълбишна шахта. Смърт поклати глава. «Ти би ли повярвал, че кон може да застане на покрива на тази кула?» попита той. «Не, няма как да се качи по стълбите», каза Морт. «Тогава...» «О, разбирам! Хората не искат да видят неща, които просто е невъзможно да съществуват». «Браво!» Сега те вървяха по широк коридор с гоблени по стените.
Смърт бръкна под наметалото си, извади един пясъчен часовник и се вгледа в него на слабата светлина. Беше изключително фина изработка. Стъклото представляваше плетеница от сложни плоскости, затворено в изящна рамка от дърво и месинг. На нея бяха дълбоко гравирани думите «Крал Олер в копелето». Пясъкът вътре странно изкреше. Бе останал съвсем малко. Смърт си затъна Ника и отново прибра часовника в каквито и да бяха потайните гънки, които беше обитавал. Свиха зад един ъгъл и се удариха в стена от шумове. Озоваха се в зала пълна с хора под облак дим и гълчава, които се издигаха нагоре чак до обитаваните само от знамена сенки по покрива. Високо в някаква галерия, трио трубадури полагаше на празни усилия да бъде чуто. Появата на смърт не предизвика особено раздвижване. Лакеят на входа се обърна към него, отвори уста, след което се намръщи отнесено и се замисли за нещо друго. Групичка придворни погледна към тях, но очите им моментално се разфокусираха, щом здравият разум взе връх над другите пет сетива. «Имаме само няколко минути», каза смърт и посегна към чаша от минаващ наблизо под нос. «Да се смесим с тълпата». «Те не виждат и мен», каза Морт. «Но аз съществувам». «Действителността не винаги е такава, каквато изглежда», каза смърт. «Всъщност, щом не желаят да видят мен, със сигурност не желаят да видят и теб. Това са аристократи, момче. Тя ги бива да не виждат наоколо. Какво търси в питието ми тази черешка на клечка?» «Морт», каза Морт механично. «Да речеш, че му придава вкус. Абе, що ли му трябва на някой да пъха череша на пръчка в едно наистина добро питие?» «Сега какво ще се случи?» попита Морт. Един възрастен граф се бутна в лакътя му, погледна навсякъде, освен в него, и отмина. «Или вземи това, например», каза смърт и посочи под нос с хапки. «Добре, гъби, хубаво, пиле, хубаво, сметана. Да, нямам нищо против. Ама защо за Бога трябва да ги смелят и да пълнят с тях онези готварски формички?» «Моля», каза Морт. «Това са те, смъртните», продължи смърт. «Дадени са им едва няколко години на този свят и те правят всичко възможно да ги усложнят. Очарователно, нали? Вземи си краставичка». «Къде е кралят?» попита Морт и проточи шия над дворцовите глави. «Оня приятел с златистата брада», отвърна смърт. Потупа един лакей по рамото и докато той се озърташе глупашки, сви още едно питие от подноса му. Морт заоглежда наоколо и накрая откри фигурата, застанала в малка групичка насред тълпата и надала ухо, за да чуе по-добре какво й казва един нисък благородник. Беше висок мъж, добре сложен и с онова спокойно решително лице, от което всеки би купил употребяван кон на доверие. «Няма вид на лош крал», каза Морт. «Защо някой ще иска да го убива?» «Виждаш ли мъжа до него? Оня с тънките мустачки и гущеровата усмивка. Смърт го посочи с косата». «Да?» «Негов братовчет и дук на 100 хелит. Не е от най-добрите хора», каза Смърт. «Добре се оправя с шишето отрова. В опашката за трона преди година беше пети, а сега е втори. Катерач от кариерата, така да се каже». Той затършува под наметката и извади пясъчен часовник, в който черен пясък се изнизваше между желязна решетка с остри шипове. Раздруса го за проба. «И му остават поне още 30-35 години живот», каза той с въздишка. «Как? И този същият се разхожда насам натам и убива хора?» каза Морт. Поклати глава. «Не съществува справедливост». Смърт въздъхна.